Здравейте, приятели! Темата днес е последиците от демокрацията. Грубо някакси може да се стори на някои хора, но грубо не грубо, това е фактическата част на нещата. Тъй като от демокрацията има последици, които се отразяват върху хората. Първо, в личен план. Демокрацията рано или късно води до изкривяване на представата за самия себе си. Разбира се, не е хубаво човек да се подценява. В смисъл такъв, че да показваш по-малко от това, което можеш, не винаги е добро. Защото по този начин скриваш таланта, който ти е даден. А това не е хубаво. Това, което ти е дадено, трябва да се развива. Това не се отнася само до тези хора, на които им е даден духовен талант, но и са тези, които им е даден друг талант. Всяко деяние е благо и всяк дар съвършен свише и изходя е. Той всичко идва отгоре. От небето, от Бога изхожда. Но много по-страшно е това, когато човек се надценява. Това нещо е склонност на човек. Всъщност, грехопадението, това е демокрация. Ни повече, ни по-малко. Желанието на човека е да се изравни със своя Бог. В това дело участва, разбира се, и дявола. Разбира се, между двете неща не можем да сложим пълен знак за равенство. Безспорно, това, което се е случило в древността, древните времена, е много по-страшно това, което се случва в момента. Разбира се. Но не е далече от истината това, което казвам, защото демокрацията, това е надценяване на себе си, на собствените умения, на собствените навици, на собствения начин на живот, на собственото самочувствие, на всичко, което ти представляваш. Това е пълно надценяване на себе си и на тези, които са около тебе, на околните и така нататък. И пълно подценяване на другите хора. Тогава, когато няма демокрация, хората винаги се стремат към някакъв вид демокрация, между другото. Всеки гледа по някакъв начин да излезе напред, да изпъкне, да се покаже. Но съществуващата власт със своята строгост не дава път на това нещо. Хората, говорим за обикновените хора, не за тези, които са господстващите, там нещата са по-сложни. Аз не искам да ги обсъждам, но обикновените хора, а това е огромното мнозинство от хората, не е като сега, ще обясня защо така. Огромното количество хора, това са тези, които изпитват върху себе си тежестта на подчинението, принуждението и по този начин достигат до естествено смирение и познаване на собствената си немощ, така да се каже. Да, в това има и момент на негативизъм, защото когато хората изпадат в тежко положение, те обикновено стигат до момента, в който гледат да се наедат и естествените нужди да
задоволят и друго не ги интересува, т.е. стига се до една безпросветност. Да, това е, бих казал, неизбежно. Затъпяването, преумората, болестите, липсата на хигиена, липсата на контрол, страсти, долни и така нататък избояват. Да, действително е така. Това съм съгласен. Но всяко нещо си има и своята добра страна, защото подчинението дава възможност на онези, които действително имат качества, по естествен начин да се избоят, да изпъкнат над останалите и да могат да свършат много повече работа в живота си. Тези хора се, така да се каже, издигат от само себе си, развиват се от само себе си и биха могли да бъдат полезни както за себе си, така и за всички останали. Така се развиват обществата. Така е възможно да има повече свобода за онези, които имат дадени повече, по-голям талант, повече добродетели, качества, как да го наречем, нали? На които им е дадено просто повече. В това състояние те са много по-свободни, защото биха могли много повече неща да покажат и да изпълнят и много по-малко пречки имат пред себе си. А това е добро тогава, когато в тези хора действа Господ, защото Господ, когато действа в тези хора, те в един момент служат на обществото, а в християнското време това са светиите. Това са светиите, които действително успяват да победят страстите и да покажат как нещата действително могат да стигнат до своето съвършенство. Хората стигат до съвършенство още тук на земята. Тукшния живот. Много голяма сила е тогава, когато не се намира пречка, не се пречи на хората да се развиват. Това наистина е изключителната сила. Какво прави демокрацията? Демокрацията дава едно фалшиво, едно мнимо равенство между хората. И по този начин се дава повод на всички да се развиват. И тези, които имат по-малко, и тези, които имат повече, могат да постигнат много. Да, обаче тук се появява една нездрава конкуренция, когато този, който има възможностите, които Господ му ги е дал, трябва сега всъщност, нали, освен да показва това, което може да помага на хората, той трябва да води борба с останалите, които също нали, искат равен старт, равен шанс с него. Какво правим тогава? Тогава се създава една естествена пречка пред развитието на хората, които имат качества. И те са принудени от обстоятелствата да се занимават, да действат първо за собственото си развитие, собственото си утвърждаване и след това да правят нещо друго. Тоест, отнема се възможността те да работят в полза на хората, така както това е било в миналото. Защото тогава е нямало тези пречки, които сега има. Само по себе си това не е, нали, лошото. Лошото е това, че те не могат да свършат работата, която иначе биха могли да свършат. Отнема им се времето, отнема им се силата, отнемат им се възможностите, отнема им се самостоятелността, до голяма степен, нали, тук действа принуда,
действат нали, други закони, действат много сложни закономерности обществени. И по този начин цялата енергия, целият живот на един такъв човек, който иначе би могъл да свърши много полезна работа, сега той е просто загубен. До голяма част бихме могли да кажем, че е загубен. Това го прави именно демокрацията. Това го прави републиканският строй. Отнема времето на хората. Това нещо е неизбежно, защото конкуренцията става просто жестока. Борбата между хората става изключително жестока. Защото всеки вече се бори сам да оцелява. Това е неизбежен процес при демокрацията. Когато това нещо се случи, бавно и постепенно хората стават, и то без това нещо те да го искат, по принуда стават чужди един на друг. Интересите на хората стават разнообразни и различни. Всеки има собствен интерес. Всеки вижда интереса си в нещо друго. Един в едно, другият в нещо друго, което е противоположно. И това създава предпоставки хората да водят, няма да кажем с война, най-малкото, което е да водят борба помежду си. Не винаги борбата е нещо лошо. Конкуренцията, например, е нещо добро. Но това всичкото е в мяра, докато при демокрацията мяра няма. Тук на всеки е дадена свободата да действа, да се развива и да получава нещо за сметка на другия. За сметка на останалите. В демокрацията няма такъв малък процент хора, както в нормалните монархически общества, които се намират в властта на върха и имат възможности. При демокрацията много повече хора получават тези възможности. Много повече хора. И те обикновено застават в една много голяма маса, която, когато има развитие в обществото, я наричаме средна класа. Но когато обществото е в застой или когато има криза, средната класа изчезва, но тези хора не изчезват. Те се променят и създават извън държавни структури. Корпорации, мафия и други неща, които пречат на развитието на нормалното развитие на обществото. Всичко в такъв вид държава се изкривява. Не може да има нито нормални закони, нито нормални съдилища, нито нормални отношения между хората. Всичко става ненормално. Затова именно западните държави, знаейки това нещо, на Запад хората, знаейки това нещо, те предварително направиха и правят и ще правят от тук нататък планове, с които планове да променят обществото така, че винаги да контролират тези процеси и винаги да са, така да се каже, управляващи именно тези процеси, за които тук говоря. Те да управляват този процес на пропадане на обществото. Рано или късно се създава предпоставка за разпад на обществото. Сега, трябва да знаете, че всяко едно общество, развито общество, попада в даден момент рано или късно в залез. Залязва някаква цивилизация. Това може да не е верно на 100% и за всички, защото, например, Китай
много пъти уж залязва и след това пак, нали, се възстановява. Така че, нали, аз колкото вярвам, толкова искам да кажа, че и така имам съмнение относно тази теория за възникването, растежа, развитието и западането като естествен процес на така живот на една държава. Имам скептично отношение към това нещо, но не мога да кажа, че това е нещо напълно невярно, защото действително има нещо такова. Има в исторически план открити цикли на развитие, които до известна степен вървят, така да се каже, всеки един цикъл върви и се движи по някаква собствена логика, която е открита. Там е работата, че различни изследователи предлагат различни такива цикли на развитие. И така като ги проследявам, ги чета, внимавам по повод на тези неща, виждам, че всеки намира някакви различни основания. Един едно, друг друго. И това именно е и силата, но и това е слабостта на тия теории, тия по-скоро хипотези, че не може това нещо да се приложи на 100% към всички по еднакъв начин. Но ако действително 80 и няколко години е цикълът на развитие на американската държава, то ние би трябвало да знаем, че сега е момента за настъпването на новата криза. Първата криза 30-те години, преди това имаме пак преди 80 години криза, пак преди 80 години още една криза. Изчислени са така кризите точно на 80 годишен период, в американската история е така. И в крайна сметка се очаква криза и сега. Нали. На други места по друг начин и прочее, и прочее. Но демокрацията не е вярно това нещо, което се казва, че капитализма създава бил кризи. Демокрацията сама по себе си не е нещо друго, освен една криза. Една лъжлива форма на съществуване на хората. Лошото е, че хората се утвърждават и вярват. Тук е големият проблем. Много хора го вярват това нещо, че е така. Много хора се надяват, поставили са надеждата си там. Не искат нищо друго да чуят, не искат нищо друго да разберат. Не искат нищо друго да осъзнават. Смятат, че всеки, който им говори против това, е някакъв едва ли не враг, опасен човек, който говори някакви абсолютни небивалици. Нещо, което просто не бива да се говори, не бива да се казва. Нещо страшно. Мислите ли вие, че това нещо е нормално? Аз не мисля, че е нормално така да се зомбират хората по дадена тема. Защото това е зомбиране. Значи само по себе си фактът, че настъпват такива тежки кризи, настъпват такива огромни тежки последици за човека е много страшно. Аз вече преминах от индивидуалният план към така общият колективният план и виждам, че навсякъде по света хората, които се обединяват и създават някакви такива демократични общества, в крайна сметка започват конкуренция помежду си, започват война помежду си, именно по тая причина, защото никой не иска да отстъпи. Никой не иска да си предаде това, което е завоювал, това, което е придобил. И има и този момент, който е важен, че ако някой отстъпи, то той ще види, че всъщност някой друг ще му го вземе и ще стане още по-лошо за него. Той и този момент го има вече. Значи хората даже и да искат, вече не могат толкова лесно да отстъпят това, което са завоювали, защото отстъплението може да означава и смърт за тях.
От този порочен кръг вече няма измъкване. Сега, с какво друго ни поврежда тая демокрация? Демокрацията ни поврежда с това, че ние не можем да разберем действието на Бога към човек. Става неразбираемо как Бог действа към човек. Това е демокрацията. Затова някои я наричат демонокрация. Те, разбира се, по други причини, но това е същността. Бог действа към човека така, че човек трябва да приема божественото действие с съответните добродетели и качества. Смирение, покаяние, търпение и така нататък и така нататък. В едно монархическо общество тези неща са ясни. Не, че тук не искаме ние да кажем, че всяко едно действие на царя се явява божествено действие, едва ли не. Не е вярно това нещо. Но, много важно, много важно е, че обикновеният, простият човек в лицето на монарха, на императора, на царя, вижда образеца в своя живот. Образеца на подражание. Както ти се подчиняваш на господаря, на господството, така по същият начин, нали, ти се подчиняваш и на Бога. И ако се научиш на подчинение и на смирение към господаря, това ще те научи на смирение и подчинение към Бог. Разбира се, има хора, които не се... Това е много ясно. Винаги е имало хора и винаги ще има такива хора, които няма да искат да се подчиняват на своите господари. Но това не отменя принципа. Не отменя принципа, защото принципът, правилото е именно подчинението. Това е правилото. Това е възпитателното начало. Във всички традиционни общества имаме господар и подчинен. Имаме учител и ученик. Имаме родител и дете. Имаме мъж и жена. Където и да погледнете, имаме такава иерархическа структура. Имаме хора, които владеят, имаме хора, които са владяни. Разбира се, нали, в дивотията, в диващината, каквато е имало винаги по света, това нещо е напълно нарушено. Не случайно, казва свети Йоан Дамаскин, има една книга, която той е писал, не знам всъщност, нали, дали точно той може би е компилирал за ересите, защото съм го чел и на други места това нещо, че всъщност варварството, скитството и така нататък, т.е. нали, нецивилизоваността, недържавността, недържавните народи, това казват е източник на всяка ерес. Прочетете да видите, че наистина го пише това нещо. Аз от начало много се удивих, когато го прочетах това нещо, защото как е възможно хора, които живеят, нали, като варвари, да са източник, те нямат нищо общо с християнството. Как е възможно това да е източник, представете си, източник, основа на всяка една ерес? Се замислих аз. Действително е така. Там, където няма порядък, там, където няма иерархия, свещен ред, там има ерес.
Всъщност, каква е връзката? Там имаме ние липса на единоначалие. Единоначалието, това е същността на господството и подчинението. И реда. Още един път казвам. Реда. Така че липсата на единна власт, там където нямаме установен ред, установени правила на поведение, там където всеки се бие в гърдите и казва аз съм по-голям, другия скача и вика аз съм по-голям и се бият и се трепат, и това е варварството, това е всъщност племето. Това е структурата на човека, който е нецивилизован. Да, на обществото, кое е нецивилизованото общество. Това е смисълът. Цивилизованото общество, цивилизованата държава е нещо напълно противоположно на това. И това е естествено да бъде така. Нека никой да не ми се сърди, като сравнявам демокрацията с варварството, защото демокрацията, това е скрито варварство. Това е използването на достоянието на монархия, на монархическия ред и скритото му отменяне, скритата негова отмяна. Защото в крайна сметка всеки би могъл да стане във властта, всеки би могъл да краде, да лъже, да използва властта в своя полза, да премахва другите и да използва властта за собствените си цели и така нататък, и така нататък. Това нещо деморализира обществото, рано или късно води до неговото западане и неговото унищожаване. Това е истината. Това са реалностите. И нещо друго бих искал да споделя тук. Имаме едно естествен процес на развитието на елита, като всеки един елит след известно време запада. Това, мисля, че някой път съм го говорил. Това е реалността, доказана между другото, по такъв изследователски път. Елитите деградират. Третото, максимум четвъртото поколение елити просто деградират. Сега ние имаме естествено развитие на елитите в демокрацията, тъй като реално погледнато това, което съществува като демокрация, е от 45-50 година насам. Какво се случва? Случва се деградация, при която елитът вече започва да иска деморализирането на цялото общество. Унищожаване на семейството, на пола, унищожаване на чувствителността, естествената чувствителност на хората, безчувствие, сатанизъм, каквото си помислите. Това е деградацията. Това е реалната деградация. Това не си мислете, че това е нещо, което някой го е измислил. Не. Елитът в момента живее в този ужас и дърпа обществото, притяга обществото към себе си, към своята развратеност. Това се случва в момента. Отделно има такива, които използват това, за да насаждат, разбира се, още повече развращаване и унищожаване. Такива даже има, които мислят за съкращаване на населението, но те не само го мислят, те действително го правят. И не знам, не съм сигурен дали Господ това нещо не го допуска заради греховете на хората, честно казвам. Така че ние всички сме подложени на страшен натиск, който бавно и постепенно води до деградация на обществото.
Това са реалните последици от развитието на демокрацията. Ето това е демокрацията. До там води. Това е нейният край. Имайте предвид, че демокрацията не е последното нещо, което може да ни се случи. Има два пътя. Единият път е анархията, която анархия бавно и постепенно анархизмът си има собствена идеология, между другото е много страшна, при което се премахват всички зависимости между хората и всички хора се обявяват за равни, всичко за общо и така нататък. Този анархически принцип аз очаквам в един момент да някъде по света такъв хаос да настъпи, защото анархията представлява всъщност хаос, пълно безредие. Мисля, че не случайно в момента някъде се правят такива опити за създаване на анархия в щатите, като на редица места се премахва полицията, се премахват съдилищата, се оставят хората да грабят магазини и прочее и прочее. И другото нещо, което това е комунизма. Комунизма от коминтерновски тип, нали, т.е. нали, налагането на такъв ред по света, който ще унищожи собствеността и свободата на хората напълно. Това е което готвят. Толкова от мене за сега. Довиждане и до нови срещи.